остро. Голямо вълнение, потегваме за каланчета. Любимото състезание, някой ни лае. Опс. Тая година за пръв път има дуатлон, който струваше ни допълнително няколко доста пари на семейния бюджет. Багажници, ново колелце. Живи и здрави, това го стигнем до там. Този път сме цялата тумба. Ние вече сме подминали Бургас и пътуваме към Синеморец. Ние имаме сериозен проблем. Има комар в колата. Доста сериозно, който се вози с нас от Ямбо. Последен кадър снима газ по Биби. Приятелчета, първо включено. 3 км и половина от старта. На любимата каланджа. И любимата траса е 21 км. Много е бягаемо. Бег некът за мене тук. Чакам първи по-силен зъмбари. Да направя зареждането. Гелчета, магнези, ще е спричка. И тук се движи много добре, даже прекалено добре. Това се кръмна сили изутре. Ще правя 21 колело. Но утре си изутре. Ще изоковах на 5. Пак набирам с колко време съм в момента. 32 минути.
Да, ще се бежа с темпото на стоянчо. Когато за мен си е... Почти 7 км. Трасето е супер. През помощта време сянка, някъде прошарена сянка. Въздух чист. Няма задух. Няма влага, няма умора. Е, сега малко ходя, нали? Все пак трябва да свалим пулса. Правим някое видео. Стигаме първи по подкрепителни пункти си. И после имаме яко спускане. Това е оттам отгоре, поне това време се появят 42. Мисля, че имам запаси да оцеля я. Да се спирам тук. И да изправя няколко човека. Нещо по-лекичко няма, на финала по-лекичко. Айде га се. Айде га се. Старам 10 км за по-малко 65 минути. Което направо ясно на какво става днес. Приятели бе. Последния, даже за 5.26. Ето за това обичам тази каланджа. Тук всичко е супер. Само се чуя кога ще валирам. Защото такова темпо въобще не бях предвидил. Ами всяка върви. Не, аз спирам. Точно на 12 км. Спускаме към втори пункт. След който пердачим вече към морето. Защото на 42 и на 13 първите гледки са на освен на старта и малко след старта. На 21-те първо предстоят. На втория пункт май ще заради малко вода. Да не стане бера на финала. Ще си може 9 км. Те първо излизаме на жегата. Хората от кораба. Да ви се, ще 12 км всяка година. Всяка година не разочароват хората. Най-якия пункт. Достатъчно ще умра. Няма, няма. На здраве. Темпото рязко спадна след втори подкрепителен пункт. Но все още съм добре. 6.35 средно. Почти 13 км. Остана яката част. Освен просектор заради хибода, мисля, че съм екстан. Почти 14 км почвам да чувам морето. Още малко излизаме, след което следват финални 7 км мъка. Но за момента темпото ми е едно. Много бързо. Но. Хайде! Много ясно, тук се спира за снимки. Не е лошо. Не е. 15 км, приятеща. Направо лети днеска. Хайде, да положиш до дроп. Няма се права иллюзията за 50 метра.
хъба не е нужна и не чак толкова налична енергия. Малко морски бриз. Ето така. Ще приключи и перзашим към Синеморец. Финални 5-6 км. Последните два малко позабавих тук по скалите. Но все пак имаше и задръстване. Е, сега да видим вече как няма. Какво ми пречи? Половина. Влизам в Синеморец. Самото село, иначе преди малко мирно. През бутамята. Остават 2,5 км. Батерията вече е на червено. Ага, още малко. Айде, настана. Спускаме към река. Айде, финала! Ще влезе под 7 минути на километър. Направо лудница. Лудница. Много съм доволен. Айде! Ело ба! Айде! Финиши за Мария Павлова и Иван Фичев. Сега започваме с жените. Трето място при жени 21 км Мария Илиева. Аплодисменти за Мария. Мария получава освен предметните подаръци и награди от Спорт Вилен Фит Спорт Айсъп Гетка Бандито Сайнспорт Виен Пивин Хил Гопо Херц Айсъп Публишен Кришоп и Биамет и парична награда за своето трето място. Тя е в размер на 100 лева, така че ние ще дадем на нея и наградата, която тя заслужи със своето участие тук. Евелина Маджарова, най-бързата жена на 21 км в 8-то издание на Маратон Каланджа 2024 и силни аплодисменти за тези три страхотни дами и тяхното изключително представяне. Още подаръци, а за първо... Утро. Ден трети, Синеморец. Пътувам към Велека с колелот този път. Да видим колко сили са останали за състезанието днес. Като цяло се чувствам добре, само малко не доспал, ама иначе краката май държат за сега. Бързам да хвана 8,5 инструктажа, че малко са поменили трасето, че на места е много мокро и кално. Да видим откъде трябва минаваме. Опа! Второ включване. Този път с каска. Това е. Хода човек, като си знае, маратонките, ветровката и айде. Къде ти каска, ръкавици? Ако се върнах, но все пак ще успея за инструктажа. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Успехи всички!
давай! Първите 4-5 км едно стана ясно. На байрите съм доста по-бърз от повечето покрай мен. Спускането обаче, за разлика с вчера, мъка. Не мога отпусна по тия каманаци да спускам бързо. И общо взето на байрите, като ги изпреваря, след спускането не застигат. Но каквото такова, втори пореден ден в гората и е жестоко. Почти няма кал. Време да застигне един пловдивски господин, който сноши заради няколко шота гориво. И в момента няма достигане. 5 км не мога достигна. След малко. Затварям 12 км. Летя горе-долу. Спускането съм слаб. Не смея да развия толкова голяма скорост като другите, на изкачване и наравно ги стигам. Което е добре, но много приятна разходка днес. Няма да го усети това състезание, няма. Поздравление за Иван Пичев, Драгомир Ушев, след тях предстои
като 28-29 км дистанция. Баца е на спускането са много бавен. На Баира се измамил да знаеш. На Баира ям по 8 човека, разбираш ли? Аре. Спускането са ми малко търсене, но на колелото, ама на бягането ги късаш път надолу. Страшно трасе, батле. На кефи се на Макс. Радвам се. На фона на морето една бърза равносметка, след като приключих и с колелото на 21 км днес. Значи като цяло съм много доволен. Времето е перфектно. Втори ден подред. Ветрец да не ни е жега. Да няма облаци. Да няма дъжд. Не беше кално. Абе супер. Получи ми се много добре бягането и колелото. Само с колело, че трябва да се науча малко по-добре да спускам. Иначе организацията, както винаги е на ниво. Гого и цялата фамилия. Затова Каланджа ни е любимото състезание, идваме всяка година, защото всичко е супер. Настроение на старт финала, трасето е добре маркирано. Абе, екстра! И сега вече е време за почивка. По-пълноценна, че след обеда ще е за кафе на плажа. Аплодисменти на всички участници, които бяха тук. Благодарим ви от сърце за оказаната чест.